Уважаеми зрители, на 8 и 9 юни ще се проведе третото издание на Криптореволюция, българската биткоин конференция с лектори от цял свят. Повече за нея и за това какво предстои в света на криптовалутите ще разберем от нейния основател и организатор. При мен е Пламен Андонов. Добър вечер, господин Андонов. Това е тая криптореволюция. Много плашещо звучи. Властта ли ще взимате? Ами, проблема е, че властта, когато е сграбчена от много силни ръце, тя не може да се вземе. Единствен начин... Само с революция. Единственият начин да отнемеш е, като построиш нещо отделно, нещо различно, нещо, което не могат те да вземат, да. И се преместите там и просто бавно хората, нали, всеки там се решава да отиде на новото място. И обаче много е важно, нали, без кръв, без насилие, без защо нещо. Защо тогава се е кръстил революция? Революция, защото е революционно, защото наистина променя. Променя много света, променя отношението на данъкоплатец и такъв, който харчи твоите пари като управител, нали, управляващ. Нашата българска биткоин конференция в България, трето издание, първите две бяха с по 500 човека, този път също така ще бъде. Единствената разлика е, че ще имаме два дена. Два дена конференция, защото този път лекторите са много повече. Предни пъти бяха първи път 8, втория път 15, сега отиваме на 30 лектора. От цяла делегация идва от Обединеното кралство, регулатори, които ще идват в България, за да говорят за това какво те правят в Обединеното кралство, за да горелират биткоин там. От Америка ще идват двама партньори, които имат стартъп, който се занимава с връзката между биткоин и хелткера и здравеопазването. И съответно те там ги наричат pharmaceutical rebates, което е един начин, по който когато купуваш хапчета в големи количества, получаваш, нали, отстъпки. И тия отстъпки с времето, те благодарение на биткоин имат възможността да ги изплащат част от отстъпките обратно на техните клиенти. Так, много разнообразни лектори от цял свят. Различни теми. Всеки много разнообразни избира сам теми. Темата, предполагам. Един от лекторите от 4 години няма банков акаунт. Той преди 4 години взема решението, какво ще стане, ако аз нямам банков акаунт. Той е биткоинер, нали, естествено, по-отдавна. И той общо взето ще ни разкаже за неговия личен опит, как може човек да живее без банкова сметка, което днес наистина за много от българите и за мен включително е трудно да си го представя. Реално заплатата ти идва по банкова сметка, даже плащаш карта. Даже мисля, че в България е невъзможно, защото как ще разплащаш на повечето места? Не мога да разплащаш. Той ще ни разкаже. Той е холандец по националност, но и той живее в Обединеното кралство. Така че наистина много, много интересни неща ще ни научи за това той как се справя с тези казуси. Как ги намираш ти лектори, бе? Твитър, трябва да спомена думата, екс сега платформата, просто той е хъб за биткоинери от цял свят. И... Нали, аз съм доста ден в общността, включително интернационално, не само в Република България. Сега март месец бяхме на Мадера. 5000 човека имаше на тази конференция. Майкъл Селър дойде от Съединените американски щати, който е най-голямото има в нали, тази индустрия в момента. И съответно там имах възможността да се срещна с много, много, много наистина хора, които качествени биткоинери от най-различно общество, с най-различни бизнеси, с най-различен бекграунд. Какво значи, като кажеш качествен биткоинер, какво влагаш в този термин? Качествен биткоинер за мен означава човек, не който е вчера чул за биткоин, знае, че биткоин се купае, знае, че има цена и до там. За мен качествен биткоинер означава човек, който е отделил нужното време, осмислил е какъв проблем решава биткоин и гледа на него не просто като на спекулативен актив, а реално като на инструмент за революция. Как се разбира, че един човек е такъв? Разговора. Бързо се разбира. Разговори, веднага надушваш ги. Бързо се разбира, защото такъв тип биткоинери не говорят за цената. Цената не ги вълнува. Това е най-малко интересният параметър на биткоин. Много по-важно е, примерно, колко са миньорите, кои са те, колко е децентрализирана мрежата. Колко хора днес притежават биткоин? В Америка в момента ETF-ите, които одобриха началото на годината, вече притежават близо 5% от всички биткоини. Това е много интересна тема. Много по-интересна, отколкото, примерно, цената сега 60 000 или 70 000 долара. Ти остави цената, ама добиването на тия биткоини всъщност не излиза ли все по-неизгодно с покачване на цените на електроенергията? Защото много добър въпрос, много интересна тема. Нали, общо взето, изисква доста енергия да се вложи. Абсолютно да, абсолютно да. И тъкмо сега на 19 април
беше датата, на която стана четвъртият халвинг на биткоин. И четвъртият халвинг на биткоин означава, че за четвърти пореден път се отряза на половина добива. Това е все едно, имаш една златна мина, на която всеки 4 години, буквално като почасовник, просто и пада на половина добива. Така работи биткоин. Всички миньори по целия свят добиват от този биткоин, всеки един божи ден, на всеки 4 години това нещо се намаля на половина. За да се държи цена. Не за да се държи цена, ами за да може със сигурност да има крайна бройка, таван на бройката. Защото иначе ако добиваш от нещо до безкрай, ами то значи няма лимит, то е до безкрай. А нали в биткоин общност е едно от най-важните неща за нас за биткоин, че той е лимитиран до 21 милиона. И точно този халвинг е инструмента, е параметъра, който реално... Нали, причинява на мрежата, притиска я да има лимит. Защото ако нямаше това отрязане на половина на копаенето, нямаше да има лимит. Та това, което стана 19 април, е четвъртото поредно. Което какво означава? Биткоин, копаенето в началото е било 50 биткоина на всеки един блок, на всеки 10 минути, после пада на 25, после пада на 12,5, после пада на 6,25 и сега на четвъртия халвинг паднахме на 3,125 биткоина на всеки 10 минути. Ще има ли следващото? Ще има следващо, абсолютно да. Ще падне 1,5, 0,75 и така нататък, и така нататък, докато накрая не падне толкова малка частичка, че просто го закръгли на. През на 0. Какъв период от време стават? На всеки 4 години. На всеки 4 години, като въпросът, че в протокола то не е записано 4 години като време, защото това е човешко време, а вътре в физично време, вътре в биткоин блокчейна, той не разпознава часовници. Там няма часовник. Чий часовник да повярва? Моя часовник, твой часовник, на зрителите, часовниците. И заради това в биткоин е халвинга реално се случва на всеки 210 000 блока. С други на всеки 210 000 групи транзакции, които се включват в блокчейна на биткоин, става този халвинг. Та важното за него е различното този път. Наистина различно, защото това е четвъртия пореден. Нали? Колко различен може да бъде от всеки един преден, приложение, че всеки път делим на половина добива, делим на половина добива и така нататък. Различното е следното. Ако продължим да делим на половина добива, цената на тока продължи да кача. Какво ще стане? В един момент ще стане финансово неизгодно да купаеш биткоин. Вече не е ли? Ми не. Зависи от това един миньор колко добре се е оплел кошничката. Защото електроенергията в България не се слави целия свят като най-евтината електроенергия в България. Но има друга, където е сравнително евтина. И по-важното не е толкова до държава, ами до физическа локация. Има някъде, където, примерно, има голяма водна електрическа централа или голяма нещо друго, някакъв голям производител на електричество, геотермална, както примерно имате в Исландия. И тази електроенергия, реалността е, че ние произвеждаме повече, отколкото консумираме. Да. И то са доста голям марч. 20-30% според зависи. И този марч е нужен, защото не искаме, нали, да ни примигат лампите и да в болниците да спира тока, нали, всяка сряда, защото, нали, не достига електроенергията. И идеята е, че копачките, за разлика от болницата, което трябва задължително да работи 24 часа в ден, нощето, 356 дена в годината, разликата е, че при копачките на биткоин те не са нещо от живото спасяващо. Съответно, ако има недостиг на електричество, дърпат им шалтера, спрят да купаят. В момента, в който отново се произвежда има енергия, свръхпроизводство, да. Енергия, която просто не се употребява, пускат ги обратно. И по този начин те изкупуват електроенергия, която иначе би останала неизползвана. Съответно, тя им се продава на много, много ниска цена, несравнима с тази, която стига до нас потребителите в домовете ни. Разбирам. Добре, ти предишния път ни гостува през януари, точно когато щатите бяха одобрили ETF-ите като средство за разплащане. А тогава цената на биткоин беше 45 000 долара. Как се отрази това нещо? Това много добре се отрази. Дигна се цената, предполагам. Много добре се отрази. Значи, само една крачка назад да направя за биткоин купаенето и за халвингите. Това, което исках да нарисувам картинка, е, че този четвърти халвинг е много важен, защото пада много добива, твърде много да пада, и в един момент няма да стигат биткоините, да могат миньорите да се платят ток. И в него момент това означава, че биткоин мрежата би спряла. Обаче, биткоин транзакциите не са безплатни. Както и при банките, транзакциите не са безплатни. Съответно, там има такса, която да се сплати. И моите очакване, че този. Да, такса, кой прибира, бе? Миньорите. Миньорите прибират. Миньори. Да. Идеята е, че миньорите, които изкупават новите биткоини, сега, идните 4 години, според мен, за първи път, техният доход от таксите ще затмине дохода от така наречената субсидия, от ново изкопаните биткоини. Това е за мен, как да кажа, наистина много, много голямо, много важно събитие, защото буквално сега ще се реши идните 4 години бъдещето на биткоин. Или този проект, най-сетне, пирамидата ще рухне и ще умре биткоина, или ще се докаже, че той е
само издържащ се икономически механизъм, организъм, който продължава да живее дори без инфлация, което е много важно. А на тема ETF... С голямо уважение ги наричаш миньори. И хората си представят някои хора, дето копат, нали, си жертват здравето там, но това са всъщност... Едни хора, които са си включили там една машинка и пият бира до нея. Да, реалността обаче не е съвсем така, защото миньора, който е с бирата и с едната машинка, той е неконкурентоспособен. Реално миньорите днес са огромни корпорации, работещи с десетки до стотици милиони долари капитал, които отново, какво правят? Търсят навсякъде по целия свят. Включително първо в стилно електричество. Точно така. И с други думи, те вземат контейнери, пълни с копачки за стотици хиляди долари. Шипват ги, нали, изпращат ги през целия свят до друга страна на планетата, за да могат там да направят един хъб, да подпишат един дългосрочен договор, че изкупуват ток на безценца. Това са много сериозни хора, които са много грамотни технически и много сериозно гледат дългосрочно в тези инвестиции. Това е единственият начин да си конкурентоспособен вече в бизнеса на копаене на биткоин. Но връщайки се обратно към ETF-те и това, което стана в Америка, значи цената от 45 000 стигна, направи нов връх, 70 000 долара за биткоин, 73 000 ще удари. И нали аз казвам, цената не е най-важното, но е важен параметър, защото отново, ако цената на биткоин не расте, то тогава субсидията, дохода на миньорите няма да расте, което означава, че мрежата ще бъде по-лесна за атакуване. Така че тези ETF-и, без съмнение, отключиха вратите, както говорихме януари месец, към един нов тип инвеститори. Не към частни лица, като мен и теб, които се регистрираме в определена платформа и решаваме да се закупим определено количество биткоин от някой друг, който иска да го продаде, ами към институционални инвеститори, което включва корпорации, пенсионни фондове, страхователни фондове, дори и държавни фондове, каквито и примерно имат Швейцария. Аз дочух, че и в Азия са направили някакъв ETF. Това верно ли е наскоро? Абсолютно да. И в Азия, в Хонконг, одобреният ETF, който е до голяма степен прокси на китайски ETF, за мен лично сигнализира, че в Америка одобрените ETF-и отново са ужасно успешни. Това са най-успешният в историята на ETF-те, на финансови инструменти ETF. Това е най-успешният ETF. Прибран най-много капитал, тъкмо днес погледнах, за да говоря с точни цифри. Значи, закупили са близо 5% от всички биткоини. В Щатите? Да. В през ETF-те, конкретно през ETF-те, което е публични данни и съответно то се знае, 250 милиарда долара е волюма минал през ETF-те и това е само за няколко месеца. 250 милиарди долара. Само секунда. Да се припомня цифрата, в Азия, първите дни, тъй като беше одобрен само преди няколко дена, първите дни бяха волюма около половината на този в Америка. За мен това сигнализира следното. Китай гледа на Америка, сегашната суперсила, вижда, че те прибират много биткоини, концентрират се в Америка. И те казват, ние не можем това нещо да останем назад. Трябва да се застраховаме. Да, трябва да се застраховаме. Трябва и ние да имаме достъп до този инструмент и да може да събираме биткоини при нас. Но има нещо много важно. Когато аз и ти закупим биткоин и ние ги държим на наш ключ, на наш си адрес, на наша флашка, на някакъв инструмент, където ние си пазим ключовете, те наистина са мой, твой биткоин. Никой няма достъп до тях. Не конфискуваме се така нататък. ETF-те обаче те минават през юридически лица. Те са публични, не може да не минават. Те минават през юридически лица, което означава, че трето лице държи ключа, трето лице държи биткоин. Това особено купиш... когато говориш за пенсионни фондове, за застрахователи, те не могат да не ги покажат тия неща. Това те са длъжни. Абсолютно. Това е следно да си закупиш злато, обаче не физическо злато, което да дрънка в джоба, ами дигитално злато, което си закупил пак един ETF, нали? И златото стои някъде в някакъв трезор в някоя банка. Много е важно къде е този трезор и къде е тази банка. Защото, исторически говорейки, не се знае какво ще стане. Има думата конфискация, знаем, че съществува. Аз също се опасявам, че в Америка се събира на толкова много биткоин, с толкова много концентрация, имайки преди, че дълга на Съединените американски щати стигнат рекордите 34,5 трилиона и те до края на годината планувано, това е официално то, което казват, очакат още 1,1 трилиона да им се вдигне дълга. Аз лично се опасявам, че има възможност идните години в Америка да има конфискация на биткоин. Естествено, те ще измислят как да стане легално, как да кажат, ами те тези биткоини реално са минали през някой нелегален сайт, съответно те са нелегални и съответно това е наше право като държава. Това няма да им реши проблема с големия външен дълг.
Това, което би решило проблема на Америка с големия вътрешен дълг, е инфлация. Ако всичко му се вдигне цената по 3 по 4 в долари, изведнъж дълга се обесценява. Това е което ще им реши проблема. Но ако долара вземе да си заминава, вземе да пада спрямо другите валути, стане една голяма турбуленция, аз лично наистина съм от хората, които са на мнение, че има шанс биткоин да бъде следващата световна валута. И ако това нещо стане, според мен в Америка е силно в техен интерес, колкото се може повече биткоин да бъдат концентрирани в държавата, въпреки че биткоин не признава граници, това, което признава граници, е юридическите лица, корпорациите. И съответно те слушат това, което им казват отгоре, шапката. Ти смяташ, че ще бъде следващата водеща световна валута, обаче има хора, които смятат, че това е пирамида, която ще гръмне в някакъв момент. Разбира се, разбира се. Така че това е просто, това са две хипотези, които са равностойни в момента. Това решава пазара. Значи аз лично 2011, 12, 13 година според мен има логика, нали, да се води дебат, аджеба биткоин има ли стойност, валута ли е, пари ли е, не е ли, ще се провали или не. Освен това, дай да отворим нещата, защото не става просто само за биткоин, става просто за много видове криптовалути, които вече има по света. Да. Различни са, разбира се, на различен принцип са, но... Значи, мисля, беше 2013 за мен този такъв тип разговор за биткоин пирамида или не, има лойка. Но 2024 вече твърде късно. Вече за мен това нещо се е доказало. За мен, нали, отново урегулирано е. Милиарди долари, споменаха, 250 милиарда долара са закупени само за няколко месеца, нали, във вид на борим в Съединените американски щати. А на тема други криптовалути, ние говорихме този разговор януари месец и аз казах, че концентрирам се върху биткоин. Има други криптовалути, които имат с цел наистина да решат някакъв проблем. Било то, примерно, да се токенизира реален актив от рода на защо аз да не мога да закупя един квадратен метър от определен имот в Съединените американски щати, но без да минавам през цялата регулация и бумажите и не знам с какво. Аз като инвеститор, начинът по който трябва да работя с пазарите, аз имам пари, закупувам нещо. И съответно то вече е мое. То вече е токенизирано и съответно аз среща на определена юрисдикция, на определено, юридическо лице, нали, то да ми гарантира, че аз като притежавам този токен, притежавам и един квадратен метър от определен апартамент в Нью-Йорк, примерно, взгледка към Централ Парк. Та идва без съмнение една по-голяма ефективност, идва без съмнение много допълнително регулиране на тези децентрализирани блокчейни. Нали, не искам да споменавам имена на криптовалути, но има така 5-6 проекта, които без съмнение се борят, нали, да бъдат бъдещето точно за такива финансови пазари, където, примерно, защо не, да мога да закупя злато, нали, или отново земеделска земя или нещо друго, но в по-малки единици. Тъй като проблема на земеделската земя в момента, честно, не съм сигурен за цифра, но силно над 1000 лева вече е декара в Република България. Ми ако имам 50 лева, защо да не мога да закупя по-малко от един декар? И това е реалността, че в Република България е твърде много бумащина, твърде много бюрокрация, за да го направя. Но чрез токенизация, чрез развиване на технологиите, защо да може да бъде инвеститор и примерно 16 годишно детенце, което, нали, решава по-утрано да се учи на инвестиции, а не, нали, да си харчи паричките по мимолетни удоволствия. Не знам дали се чува, но през 90-те години имаше едно нещо, продаваше се така наречения таймшер. Знаеш какво е? Не. Ами, беше... Не си спомня какво се случи всъщност с тая тогава история, но да кажем къща на морето в Испания. Окей. И аз влагам, ти влагаш, обаче мога да я ползваме по една седмица в година. И после се карате кой кога да я ползва. Примерно нещо такова, но ти пак дават ти някакъв документ уж за собственост, но ти нямаш собственост. Реално ти имаш една седмица, в която мога да ползваш този имот и мисля, че тая работа е гръмна. Разбирам, но тук по-скоро това според мен не работи. Но това, което работи е... Защото като ми кажеш за 50 лева си купиш земя, това, което работи според мен е revenue sharing. Да. С други думи, все едно акционерно дружество. Ако 1000 човека притежават един декар земя, и този декар земя дава рента 200 лева на месец, нали? Делим 200 лева на 1000. 200 стотинки, да. В такъв смисъл. Аз заради това говоря. Разликата е, че при биткоин, при него аз не ми е нужна държава, не ми е нужна определена, как да кажа, правителство или закон, или едиско, за да си ползвам биткоина. Той си работи върху интернет, той е технология, него му трябва един чип, един процесор, той си изчислява и работят нещата.
Но при други криптовалути, при други блокчейни, при токенизация, тогава задължително условие наличието на правителство, наличието на централен регистър, където кой притежава, нали, коя земя и така нататък. Та тук просто говорим за две различни неща, където аз няма да мога да го ползвам, но това, което мога да направя, е да инвестирам в него и съответно после да му вземам процент от неговата доходност. Като, нали, пример за имота в Central Park, когато аз притежавам един квадратен метър, не че аз сега мога да отида там да стоя прав в този квадратен метър, но ако той се дава по Airbnb, някакъв вид дивиденти да получаваш от това нещо. Интересно звучи, интересно. Ще отключи, наистина ще отключи възможността за дребния инвеститор да има възможността и той да инвестира в това, което на него най-много му хареса, което той избира. Което в момента реалността е, че в Нью-Йорк, нали, там груби сметки под 1 милион долара имот не съществува. Това, за което говориш, това е като продажбата на акции. Да, така? Да, абсолютно същия принцип. Но токенизация не само на фирми, ами на всичко друго. На всичко. Добре, ти някаква лекция ще държиш ли на тази криптореволюция и каква ти е темата? Ами да, значи на себе си съм си дал 20-минутен слот. Имаме отново на 30 лектора, много хора, които искам да има време за тях, да разкажат, да ни научат на всичко, което те са дошли да отделили време до Република България да дойдат в София на 8-9 юни. Аз лично съм си делил 20-минутен слот, където ще говоря за... нали, на английски Let's Redefine What Stored Value, което означава нека отново да помислим и да преоткрием какво означава съхранителна стойност. Където идеята е, че примерно преди... Примерни неща говоря, не сте коректни. Да, бе, горе-долу. Да, каква ти е темата, те питам. Преди 500 години най-богатия човек, който имал примерно 2% от всички пари, е имал 500 крави. Е бил много богат, защото тогава това е богатство, 500 крави. И примерно преди 200 години, нали, най-богатия човек тогава вече е имал, нали, 500 коня. Коня е станал по-ценното. След което преди 100 години вече, нали, двигатели, вътрешно горенето, ну, нали, така, и някой има примерно 500 автомобила. И днес, нали, 500 private jets е такова. Идеята е, че с времето богатството, до което има достъп човечеството, расте. Нали, с други думи, преди 500 години, нали, по-малко население, но същата планета, същите ресурси, но благодарение на технологиите, вече кравата не е толкова ценна. После вече трактора не е толкова ценен. После, след време, нали, и самия частен самолет няма да бъде толкова ценен. С идеята, че примерно, пълна теория, след 500 години, най-богатия човек, който притежава 1-2% от всички пари, ще притежава 2 звезди и 15 планети, които, нали, се въртят около тях. Като идеята е, че истинския стора валю, истинското нещо, което съхранява стойност. Не е идеята, че аз, ако имам злато, с което мога да се купя един автомобил днес, след 100 години пак трябва да мога да се купя с това злато един автомобил. Истинския съхранителна стойност след 100 години трябва да ми купя автомобил, трябва да ми купи ракета. Ми, интересно е, да, интересно е. Какъв е твой извод? Моят извод е, че до момента в човешката история, нас, интелигентните същества, които сме завзели тази планета, нали, защото едно на едно, нито аз, нито ти ще бием лъва, нито ще бием горилата, нито слона, общо взето, но интелигентността е това, което ни е направила доминантния животински организъм на планетата Земя. Та, през цялата история на тези разумни същества, хората, не сме имали истински съхранител на стойност. Не сте ни имали нещо, което, когато имам 2% от всичките пари на калбото на планетата Земя, 100 години по-късно с тия 2%, все още първо да са 2%, както биткоин, тъй като е лимитиран, си остава. Като имаш 2%, въвек ще имаш 2%, освен ако не ги изхарчиш. Та, с растението на богатството на планетата, аз тия 2% да мога да купувам повече. С други думи, това, което казваме, че при фиксиран бройка пари, който притежава едно и също количество пари, без да ги харчи, с времето покупателната му сила само расте. На въпросът защо? Просто защото ние, интелигентните човешки същества на планета Земя, инженерите, продължават да работят здраво, продължават да иновират, продължават да правят все по-бързи автомобили, все по-безопасни автомобили. Нали, едно време, само преди 100 и няколко години, е било немислимо, че някога ще литнем. Днес всеки може с да литне до Париж, до Виена, до Лондон за 50 евро. Тоест, умният инвеститор ще вложи пари в човешкия интелект. В бъдещето на човешкият вид. Пламен Андонов.